уважаеми госпожи и господа. Благодаря, че отделихте време да представим вече сформиран политически кабинет на областна администрация област Добрич. Имам удоволствието да ви представя вече двамата заместник областни управители, господин Павел Манушев и господин Йордан Йорданов. След като вече те получиха своите заповеди, се събрахме и заедно обсъдихме ресорите, в които те биха били по-полезни в съвместната ни работа, в изпълнение на приоритетите, в изпълнение на задачите на област Добрич. Изготвила съм заповеди и преди те да се представят малко повече, да ти искам да ви запозная с ресорите, в които те биха били по-полезни. Господин Ивайло Манушев да отговаря за следните дейности. Подпомагане и координиране дейностите в областта на регионалното развитие и трансгранично сътрудничество. Подпомагане във връзка с разработване и изпълнение на областни планове, стратегии и програми за регионално развитие. Подпомагане и координиране дейности в областта на транспорта и устройство на територията. Провеждане на държавната политика в областта на енергетиката и енергийната ефективност. Подпомагане и координиране дейностите, свързани с поддържане зоната на гранично контролно-пропускателните пунктове. Подпомагане и координиране дейностите по защита на населението, културните и материални ценности и околната среда при бедствия. Подпомагане и координиране дейностите в областта на земеделието. За господин Йордан Йорданов са следните области, където той ще съдейства на областния управител. Провеждане на държавната политика в областта на здравеопазването, социалните дейности и околната среда. Провеждане на държавната политика в областта на образованието, младеща и спорта. Подпомагане и координиране дейностите в областта на етническите и интеграционните въпроси. Подпомагане във връзка с разработване и изпълнение на областни планове, стратегии и програми за регионално развитие. Подпомагане и координиране дейностите по защита на населението, културните и материални ценности и околната среда при бедствия. Подпомагане и координиране дейностите в областта на туризма. Подпомагане и координиране дейностите във връзка с осъществяване на сътрудничество с ръководствата на териториалните структури на синдикатите, на организациите на работодателите, на организациите за социална защита и на неправителствени организации. Както вече и от двете заповеди чухте, има области, в които и двамата заместник областни управители ще оказват съдействие, а именно защита на населението при бедствия, наобщо казано, и другата област, подпомагане, разработване на дейности, свързани с областни планове, стратегии, програми за регионално развитие. Също така, както ви е известно, от нашите сайтове, от досегашната дейност на областна управа, не е имало комисии, които да се занимават с младеща и спорта, така че освен останалите комисии, в които те също ще имат участие, ще има такава комисия за младеща и спорта и друга комисия, която до тук не е функционирала, комисия по енергийна ефективност. Останалите комисии, в които ще участваме, ще бъдат същите, след като ги качим на сайта, ще имате възможност да видите и в пълнота всички участници в тези комисии. Преди да задавате своите въпроси, бих искала да помоля нашите заместник областни управители да кажем по няколко думи за себе си. Господин Манушев. Казвам се Ивайло Манушев. До миналото седмица бях заместник кмет по стопанските въпроси на община генерал Тошево. На 35 години съм си още, ще на 36 скоро. Имам две деца. Живея си в генерал Тошево. В момента включвам и допълнително си образование, магистратура в областта на Европейската публична администрация. Мисля, че опита, който имам в общинската администрация, ще ми помогне много, за да може да координираме по-добре действията с колегите в общините. И както така в публичното пространство се говори последните седмици, да направим едно силно добържанско лоби
пред правителството и в парламента, за да може да отстояваме нашите интереси. Знаете, има няколко ключови неща в регионалната политика на местно ниво. На първо място това е пътя за Варна, който всички искаме да стане скоростен, да стане с 3 или 4 под нас, защото е много натоварено движението и се създават много проблеми. Друго, което ние така на първо време да подобрим организацията за снегопочистването, за да може да се представим по-добре от миналата година. Поставяме си амбициозни цели, надявам се да успеем да се справим. Като цяло сме млад екип, включително и доктор Новоселска. Някои от нас имат административен опит, други нямат, но заедно като един добре работещ екип, мисля, че ще успеем да приложим политиката на правителството и на премиера на местно ниво и най-вече да помогнем за по-добрата координация между всички звена и административни, и граждански. Такава работа ми с економика, магистратура в Флорида, САЩ, международен бизнес финанси, семейен с едно дете, доскоро се занимавах с частен бизнес, както господин Манушев спомена, млад екип сме и от срещата, която имахме с доктор Новоселска и господин Манушев, всичко друго, освен работа в екип, е недопустимо. Приоритети, освен това, което господин Манушев казва, да допълня европейските програми от особено значение за нашия регион, както всички знаем. Искрено се надявам да можем да договорим добри условия и 2015 да не бъде нулево за България, както до сега се чува.